А сега нещо удобно и практично. Това е детското столче за хранене сиеста на марката Лорели. То се разгъва много лесно, а височината на столчето се регулира на 6 степени. А облегалката има 3 – седнала, полулегнала и легнала. Седалката и облегалката са от ПВЦ покритие, което допринася за лесното и бързо почистване. Столчето е снабдено с предпазни колани, които допринасят за сигурността на вашето дете. Те могат да се регулират спрямо неговият ръст. Сиеста е снабдена с табличка за игра и за хранене, която има 3 степени. Горната табличка може да се отстрани много лесно, за да бъде почистена. Бъдете практични с сиеста на марката Лорели.